О, хора, току-що си направих кафе. Сега в момента е някъде към 8 и нещо. И ще видим какво ще правим през деня. Хора, забравих да си сложа микрофон. Съжалявам за вятъра, дето ще се чува, но просто го забравих. После ще го сложа. Сега карам колело. Ето го доказателството, че карам колело. И тъй. После се видим пак. И така. Хора, сложих микрофона. Сега ще пием малко вода. И продължаваме с влога. Малко ще пия. Не. Няма да пия много. Сега. Сега ми е много добре за газ напреде. Между другото, аз съм буквално сам. Ма буквално няма нито един жив човек. Гледайте, буквално няма жив човек. Намират се. Двама, трима, които са с акъл, колкото моя. Защото го дават да вари. Мамо, този вятър сега как ще се чува? На 100%. Ще се чува този вятър, но какво правиш? Все пак карането е здраве и ми се кара от много време. И така, след малко се прибирам да готвя. Ще готвя с вас, разбира се. И така. Ще се видим на първата почивка, която ще е скоро. Хора, сега попаднах в много лоша ситуация. Почва да капи. Трябва да се прибира много спешно. Защото почва да капи, след малко ще завари по-силно. То даже ще си речи. Ей, сега ще обърна камерата, че вари. Хора, речи ли си, че почва да вари? Според вас. Защото според мене мисля, че капи. О, не. Сега трябва да се прибирам много спешно. И то много спешно и бързо трябва да се прибирам, защото почва да вари. И то силно. Ох. Ай, до после.